was half the ready to roll. Казвам се Мирослав Георгиев, създател на Хензел и Гретел Найон Бърбър. Занимавам се от 3 години и половина с браснарство. Ами при нашето отваряне трудностите бяха, че бяхме с малко дете, имахме ангажименти, след това COVID, всички го знаем. След като изкарах при вас курса напреднали, на 13 март. Това е втория наш салон. Първия такъв оставя само браснарница. Тук сме браснари и маникюристи. Сега правим трети салон, който до края на месеца отваряме. И там ще е академия и браснарница. Трета локация. Мисля, че за 3 години горе-долу. Ние с всички клиенти сме повече от... И ти го знаеш, повече от клиент. Нали, винаги има близост. Винаги ви общувате. Ние сме повече в салона, отколкото вкъщи. Аз и съпругата ми влизаме в 7 и излизаме в 8.30, 9 или 8. Това са много часове. Почивам само неделя, като в неделя имам други ангажименти за момчетата. Хобито мое е само браснарство. Нямам време, обичам футбола, нямам време, искам да ходя на фитнес, нямам време, само браснарство. За да отида на фитнес, ставам 5 часа. Честно казано, мога да кажа, че аз работя разнообразно и при мен има над 30% средно дълга коса. Нали, мен лично клиентите ме търсят за по-дългите коси, нашите колеги работят, бъскат, нали. Съответно имам и такива клиенти, не можеш да нямаш, но ако питате като салон, основно е бъскат, крюкат. Ми, да, всичките ми момчета съм ги обучил, с изключение само на едно момче, което се обучава при вас в Headhunters, Тони, познавате се с него, Антон. Доволен съм от всичките момчета. Млади момчета са доста по-млади от мене. Също предизвикателство, нали, да работиш с тях, но стартирахме само аз и жена и в момента имам още 6 браснари, плюс и маникюрист, така че... Аз когато започвах да работя, казах, че ще работя само с American Crew. Това беше някакви мои виждания отпреди и така нататък, но като в един дом, когато обзавеждаш, не може всички уреди да са силни в едно нещо. Така че всяка марка има своите силни продукти и не толкова. И затова другите две марки бяха Estelle и след това Uppercut, като, нали, и Dapper Dan Malt, но Uppercut се наложи като доста добра марка за нас, доста работеща в ежедневието. Аз малко по-рано говорихме, най-доста ползвани продукти. Аз работя с мат помадата, с Deluxe помада, солена вода, неизменна част. Значи аз мога да завърша клиент само с сол, но без нея не. В смисъл, тя винаги ми е или за основа, трябва да е нещо много силна, здрава коса, такава обемна, за да не сложа сол. Солена вода, куифа, който дори и клиентите го харесват много. Много работещ куиф. Не знам, пробвал съм други, това на мен лично най ми допада и с него работим доста. Ами солена вода изправям. Олио, честно забравям, признавам си. Чути ли го? Солена вода за брада. Солена брада. За основа изправям да ми я държи бирбан отгоре, да прибере стърчащите косми, нали, за да има, за да си във форма. Исках да кажа за средно дълга коса. Ползвам солена вода с мат помада на влажна коса и всичко го издухваш по този начин. Запазвам влагата горе-долу в дължината и така още от самото начало създаваш тази посока назад и стои добре. После може много малко да само да прибереш стърчащите косъмчета и ми е топ. Някакви, нали, всеки си прави комбинация между нещо и гледа кое му работи. Но доста работя с...